Abi çok iyi be. Реално, че нямаме претенция за служебния автомобил. Сега става ясно, че освен това дали имаме или нямаме претенция, задължително трябва да имаме и стойност на щетите, както и приложена банкова сметка. Сега разбрах, че това реално е утежняващо вината обстоятелство за подсъдимия, така че ние в най-кратки срокове през Министерство на правосъдието, какъвто е реда, ще изпратим нужната информация и на 6 февруари отново или аз, или мой представител от Министерство на вътрешните работи ще бъде тук. Все пак МВР извършило ли е вътрешна проверка? Описани ли са тези щети за вас самите и какво пише в тази експертиза? За самата вътрешна проверка няма как, нали, в момента аз нямам тази информация, но реално този автомобил, там има извършване процесуално-следствени действия по него, има оглед. Колегата от Гранична полиция, предполагам, може да ви даде малко повече информация. Ако е необходимо, ние ще изпратим и снимки и всичко, което е констатирано като щети по автомобила. Вие удовлетворен ли сте от това, което се случи на днешното заседание, от показанията, които бяха дадени? И начинът, по който то протече? Да, удовлетворен съм. Аз още веднъж искам да го кажа, че вярвам на турското правосъдие. Направим впечатление това, че в рамките на една година успяха да приключат досъдебно производство, както разбрахте, за убийство и опит за убийство. Това е с международен характер дело и в рамките на тази една година приключи производство. Реално внесоха делото в съд. Това беше второ заседание. Надявам се, че в най-скоро време, следващата година, дано е още на 6 февруари, да има присъда. Благодарност за което на турските колеги. Какво си казахте днес с родителите на Петър Бъчваров? Още веднъж им изказах моите съболезнования. Казах им, че имат моята пълна подкрепа в качеството на министър, така че могат да разчитат на мен. Много важно, което им казах, че аз до последно ще следя процеса много отблизо и лично и във всеки един момент те могат да разчитат на моята подкрепа като министър. Вършен вторичен оглед. Документите са по досъдебното производство, което е в България. Просто трябва да се отделят тези документи, които допълнително изискаха турските колеги, с експертизата за цената на оценката на имуществените щети, за да може да бъдат изпратени тук. Това е. Тази кола вече в движение или е? В движение, да. Тоест щетите не са били толкова големи? Да, правени са щети, те бяха големи, но са поправени и колата е в движение. Направи ли впечатление начина, по който комуникират на границата през Viber приложение? Това нормално ли е? Това не е практика. Това се случва само когато всички други връзки нямат охват. Но вие чухте, че колегата от Българската армия каза, че станцията за комуникация е останала в колегата, който е бил убит на място и затова той не е имал друго средство да комуникира. А времето от 40 минути преди да дойдат? Системи на армията и на МВР, това ще се случи ли? Има ли изобщо такава възможност? Това не е към мен този въпрос, не мога да ви отговоря. Не, те не са ги върнали, те са ги откарали до група за задържане и за конвоиране. Тоест, когато са хванали лице на границата, се откарва до група за задържане, а самия патрул се продължава да си извършва служебните задължения по граничната ивица. А това време от 40 минути? Истинска, защото той самия страх, разберете, самия уплах, той не знам точно колко точно е казал, дали точно е преценил тези 40 минути, дали са били 40, доколкото знам, аз са около 20 минути да се качат колегите при тях. Стремят да тушират агресията в началния етап. Инциденти на границата, самите вие знаете как и назад във времето имаше моменти, в които гонки, блъснати автомобили. Най-важното до момента ние нямаме жертви на колеги. Пак казвам, инциденти има често. Тогава, когато аз поех поста министър на вътрешните работи, разбрах, че има много колеги, които са с така наречените трудови злополуки във връзка с извършване на тяхната дейност, охраната на границата. Всички тези трудови злополуки лично съм се разпоредил максимално бързо да бъдат придвижени. Те са леки ситуации, но все пак са по време на работа, така че това е за момента, нямаме тежки инциденти. За какви трудови злополуки става въпрос, все пак нека да уточним? Трудови злополуки става, примерно човека, нашия колега, нещо се е изкълчил пръст по време, когато се задържали, гонили са някои и така нататък. По-дребни случаите, нямаме тежки инциденти. Надявам се, че така ще продължим и за напред. Но хубавото е, аз държа да го знаете,
че в момента от няколко месеца реално ситуацията на българо-турската граница е изключително спокойна. Септември и октомври месец, които по принцип са най-тежките месеци назад в годините по линия на нелегална миграция, ние успяхме да обърнем резултата. Това се получи благодарение на това, че ние предприехме промяна на начина на охрана, уплътнихме първа линия с 30% гранични полицаи, жандармерия и колеги от Министерството на отбраната и много важно е, ние засилихме активния диалог с турската страна. Затова в момента ситуацията е изключително спокойна, пак ще ви кажа. Ако преди назад във времето сме имали по около 1500 опита за незаконно преминаване на границата, в момента те са в порядъка 50-60 до 100 максимум. Успоредно с това намаляха и задържанията във вътрешността на страната. Считам, че ситуацията, пак казвам, е изключително спокойна, дано да продължи така. Кога? Аз казах през последните няколко месеца. Лятото от тогава до сега са минали горе-долу 5-6 месеца. Началото на лятото беше изключително тежко. Но казвам, от септември, октомври, ноември ситуацията е изключително спокойна. Кажете за допълнително евентуално. Допълнително сили от Frontex, предполагам, имате предвид. Да, това в момента също има колеги от Frontex. Тенденцията е да дойдат повече, да подсилят охраната предимно на българо-турската и българо-сръбската граница. Ние сме готови да ги посрещнем, това за нас е добре. Но когато се договори през службите, те ще дойдат. Това не е никакъв проблем за нас. Пак казвам, за нас това е добре дошло да има повече колеги от Frontex. Само 50 на ден ли имате предвид? На ден недопуснати опити за незаконно преминаване на българо-турската граница, което е изключително спокойно за периода.